Здравейте, прекрасни хора! Днес ще ви разкажа една прелюбопитна история. Една история от първо лице за едно малко момиче с огромни мечти, което всъщност е история за пепеляшка в буквалния смисъл на думата. История за пепеляшка в света на модата или модната пепеляшка, както обичам да я наричам аз. Една история, която ви разказвам наистина от първо лице, защото аз съм човека, който е бил така през една много голяма част от пътя на това малко момиче с големи мечти и тя е толкова вдъхновяваща, че нямам търпение да я започна. Историята започва в едно много малко селце, някъде в България, с едно малко момиче, което е имало наистина големи мечти. То било малко и на години, обаче било малко и защото винаги било някак джобен формат. Когато станало момиче, неговата майка така отлетяла, както ние го казваме много често, и момичето останало много само. Не знаело на къде да поеме, не знаело какво да прави. В този момент тя самата имала малко момиченце и живота й бил толкова объркан, изпълнен с толкова неприятни и негативни факти, че тя наистина не знаела къде да поеме. Един ден, известен период от време, след като нейната майка така се трансформирала в нефизическото, тя подреждала нейните неща и в един стар шкаф открила една плетка. Ама плетка, която била започната от нейната майка. Това било в едни времена, в които много трудно се намирала някаква интересна прежда, в която единственото, което момичетата носили, било това, което можели да им ушият или оплетат техните майки или баби. Намирайки тази плетка от своята майка, тя вижда една много интересна прежда и решава да продължи това, което майка е започнала. Започва да се учи тепърва да плете, защото тя не е можела до този момент. Оплита си нещо много интересно, след това усеща, че това е нещо, което много й харесва и продължава с плетките. Докато започва сама да носи нещата, които си е оплела и които е създала. Тя открива, че тези неща, които прави, са наистина много интересни за хората. Един ден, когато излиза от един магазин, спира и едно момиче, което е пита откъде си е купила дрехата, с която е облечена, и тя е казва, че си е оплела сама. Момичето я моли, защото има много важна среща с много скъп за нея човек. Моли я да й продаде тази дреха, защото това, с което се вижда на тази много важна среща, е именно дрехата, с която е облечена тази модна пепеляшка, както я наричаме. Тогава тя за първи път открива, че онова, което започнала да прави за себе си и за своята дъщеря, е интересно за хората. Оттам нататък историята продължава с толкова много перипетии, толкова много падания, ставания, бягания, трудности, кражби, спасяване, толкова много неща. Но това, което се случва буквално преди няколко дни, е, че същото това момиче спечелва един от най-престижните призове в България – Златната игла. Момиче, което никога не се е занимавал с мода, никога никой не е учил как се крои, никога не е завършила някакво супер престижно модно училище. Момиче, което следва единствено вътрешния си импулс, вътрешния си поток, своята душа и открива своя талант в нещо, което никога не е подозирала. Как ти звучи това? Аз мога да ти кажа, че това е една истинска приказка. Звучи като приказка, но тя е истинска, защото това е много-много близък на сърцето ми човек. Много близка моя приятелка, която аз буквално наричам сестра, с която се познаваме от много дълги години и чиято история съм проследила отблизо в годините. Един човек, който толкова много се е сборил с живота. Един човек, който е минал достойно през живота си. Един човек, който е бил ограбван многократно в живота си. И един човек, който никога не е падал духом.
И да, това не е някаква история, която някой ми разказа, за да ти разкажа аз, или някой е разказал на някого, за да ти разкажа аз, а това е истинска, реална история. И да, тя се случва в България. Всъщност, много от вас познават това момиче, защото когато бях преди няколко седмици водещ в Дарик Радио, за рождения ден на Дарик Радио, аз се бях поканила като мой гост и като мой събеседник, защото смятам, че хората, които имат интересен живот, имат много какво да разкажат и имат много с което да заредят всички, които ги слушат и които така ги следват. Това е историята на Аксел Харди. Тя се нарича Аксиния. Избрал си артистичния псевдоним Аксел Харди. Харди от трудност, защото животът е изпълнен с трудности. И да, ще кажете, в България е невъзможно човек, който няма модно образование, който няма някакви лъскави бутици в центъра на София, да може да пробие в този бранш. Тя дори не е позиционирана в София. Тя живее и работи в прекрасното Велико Търново. Преди това беше позиционирана в едно много малко забутано селце. Преди това живееше в Велинград, преди това живееше в Пловдив. Толкова много неща минаха през главата й до момента на нейния триумф. Триумфа, когато тя взе най-престижното признание. Златната игла за своето творчество. Това неуко момиче с големите мечти, което никога не спираше да мечтае, което никога не се отказа от достоинството си, което никога не се отказа от това обаче да следва сърцето и мечтите си. Никога не предаде своята идея. Тя е дизайнер на плетива, на плетени дрехи. Един феномен, който дори в световен мащаб не може да се открие. Един човек, който пази българските традиции. Един човек, който отиде в най-затънтените селца, за да търси от бабите как точно са багрили, по какъв начин са багрили. Един човек, който пази старите български методи. И именно този човек, който, сега ще кажете, да, ама тя сигурно има връзки, провървяла я в този живот, сигурно има богато гадже, сигурно родителите. Не, съвсем сама. Знам, че е много удобно на хората да си мислят, че успеха на някой всъщност се дължи на нечия чужда намеса. Обаче всичко това тя го постигна с двете си ръце, с много труд, защото тя е човек, който не спира да работи изключително много. И тази история е толкова вдъхновяваща. И тази история ми даде такава вяра в триумфа на доброто и триумфа на добрите хора. Когато я видях със златната игла, в сряда се случи тя, за съжаление аз нямах възможност да отида, защото точно в този ден имам практики в Пловдив. И няма как понякога да пренебрегнеш така хубавите хора, заради това на теб да ти е добре. Когато на следващия ден тя ми изпрати снимки и ми писа, след това се чухме и говорихме много дълго. Искам да ти кажа, че аз от тогава съм в истинска вяра в доброто. Такива истории, прекрасни хора, има страшно много. Знам, че всеки един от вас има такива истории. Обаче това са истории, за които няма да пишат по вестниците безкрайно много, няма да тръбят по телевизиите, защото това са добрите истории за добрите хора. Обикновено историите, които продават, историите, които така ни лансират в медийното пространство, са историите на не много добрите хора. Това е историята на един добър човек, на една модна пепеляшка, която тръгва от нищото, която намира в един дулап плетката на своята вече загубена майка. Те никога не са загубени близките ни, но майка, която вече не е там, за да я подкрепя. И която започва с двете си ръце, малко по малко, тя е абсолютно самоука, да следва своето сърце. Никога не изневери на себе си, на стила си, на това, защото годините, през които минахме, бяха много тежки за двете ни. Тя никога не започна да прави мода, която да бъде мода само защото се харесва на другите, само защото да бъде комерциална. Тя винаги следваше свой път. Искаш ли да ти кажа сега най-интересното? Това малко момиче с големи мечти днес
е горда баба. Тя е баба на две внучета прекрасни бомбони и на едно изключително момиче, една вече пораснала дъщеря, която когато се запознахме с нея и когато станахме близки приятелки, беше едно съвсем крехко младо същество. Нейната дъщеря сега е едно много добро, прекрасно момиче, което продължава да следва своите мечти, също като своята майка, защото има най-добрия възможен пример. Продължава да създава добри хора, защото има две малки прекрасни деца. Та това малко момиче продължава да бъде малко момиче с големи, бих казала, огромни мечти. Нищо, че вече е горда баба. Защото момичето в нея винаги ще продължава да наднича през любопитния й поглед, през прелюбопитните й очи, през начина по който тя вижда света, през начина по който вижда жената, през начина по който облича жената. Запазвайки старите традиции, използвайки само натурални текстури, прежди и плетива, използвайки натурални начини за да ги багри, създавайки истински комфортни дрехи за момичетата. Това е една история, която от както се чухме с нея преди, всъщност вчера сутринта, моето сърце не спира да пее, защото това е триумф на доброто. И това още повече вдъхновява вярата ми в триумфа на доброто, в триумфа на добрите хора. Защото рано или късно, когато не си предал и себе си и другите, когато си минал достойно през пътя си, когато достойно си се борил с достойни средства, когато си падал и си намирал сили да ставаш, когато не си предал приятелите си, когато не си предал хората до теб, идеята ти, дори когато почти никой не е вярвал в теб, рано или късно това бива забелязано. Рано или късно това бива възнаградено от другите. И защо ти разказвам тази супер история? Защото може би се намираш някъде там в началото, когато те първа си взел двете игли и започнатата плетка, и когато те първа започваш да се учиш и те първа прохождаш в нещо ново за теб, но нещо, което ти е много интересно. Може би си някъде там, в онази част от пътя, в която си паднал жестоко и търсиш сили, за да се изправиш. И търсиш нещичко, за което да се захванеш, така че да можеш да се изправиш. Защото може би си загубил малко вяра в това, че въпреки, че живеем на територията на България, тук също се случват добри неща. Тук също хората постигат своите мечти. Тук също хората биват възнаградени за своята доброта, за своят талант, за своята любознателност и за всички онези качества, които има във всеки един от нас. Може би си загубил вяра за това, че когато си избрал да се занимаваш с това, което на теб ти е интересно, с това, което теб те вълнува, дори то да не е толкова комерциално в този момент, дори то да не ти дава възможност да живееш някакъв супер ухолен и така много разточителен живот. Може би ти продължаваш да вярваш, че онова, което правиш, само защото го правиш през сърцето си, е истински важно за теб. Ето ти една история за модната пепеляшка, която тръгва от никъде, която няма кой да я подкрепи, която дори е изгубила своята майчица, която има да се грижи за своето малко момиченце, която не спира да вярва в себе си, в идеята си, в своите способности, не спира да стъпва на себе си, не спира да открива съмишленици и добри приятели, които да й помагат по пътя си и най-вече не спира да мечтае. Защото това момиче, тя се казва Аксел Харди, ще го кажа отново. За мен е Аксиния, много близък човек на сърцето ми и до мен. Аксиния никога не спря да мечтае, защото тя никога не спря да вярва в своите мечти, да проектира в мисълта си този успех, на който сега се радва. Защото преди да бъде забелязана в България, тя беше забелязана
на най-добрите модни подиуми в цяла Европа и в Америка, и в Нью-Йорк, и в Германия, и в Лондон, къде ли не, чак тогава дойде всичко това, което и се случи в България преди няколко дни. Много съм горда, че има такива българи. Много съм горда, че има такива хора. Хора примери за всички нас. Хора силни. Хора, които преминават през живота с гордо вдигната глава. Въпреки униженията, които много често са понасяли, въпреки супер трудностите, през които са преминавали. И ето за тези хора си заслужава да говорим. Ето за тези хора си заслужава да научаваме. Една модна пепеляшка. Една пепеляшка в света на модния бизнес. Уникално, нали? Уникална история. Невероятна история. Можеш да потърсиш повече информация за Аксел Харди, момичето, малкото момиче с огромните мечти. Много ми се иска да те заредя с тази вдъхновяваща история за твоя ден. Да ти дам вяра, да повярваш в доброто и в силата на доброто и в силата на добрите хора. Прекалено много напоследък ни облъчват с истории за обратното, за недостойни хора, за хора, които така не постъпват справедливо, не постъпват коректно спрямо близките си. Искам да ти дам вяра, че съществуват и прекрасни пепеляшки, но не пепеляшки, които търсят принца на бял кон, който да им оправи живота. Пепеляшки, които стъпват на себе си, на двете си ръце, на своите умения, на своя талант да творят и на всичко това, което зависи от тях. Рано или късно, доброто бива възнаградено. Рано или късно, всеки човек получава това, което е заслужил. Рано или късно, при добрите неща отиват добри неща. И на добрите хора им се случват добри неща. И добрите неща се случват на добрите хора. Нека да е вълшебен, магичен и дагичен денят ти. И не забравяй, има огромен смисъл в твоята доброта, в твоето чисто сърце. Макар и понякога да си мислиш, че е несправедливо. Макар и понякога да си мислиш, че това, че си добър, ти носи само негативи. Всъщност е точно обратното. Рано или късно, рано или късно, всяко нещо си идва по местата. Рано или късно, всеки получава това, което е заслужил. Вълшебен те е денят и до скоро!